Готвихме се за това, с което щяха да ни нападат някои. Мисля, че добре се справихме. Пречупихме се малко втората част, обаче съумяхме да се върнем както трябва през третия със здрава защита. И мисля, че съхранихме това разлика за мача в Ямбол, който чакаме да е по-тежък от това. Смяташ ли си достатъчно тази работа? Смятам, че можехме и по-добре, но смятам, че е комфортна за това да имаме не спокойствие на играта съм успех. И как се чувстваш? Аз се чувствам добре. Имаха малко трудно в три моменти в началото, като си чухме с обстановката, но сега се чувствам много добре. Колектива е добър, разбираме се всичко е точно така. Добре се чувствам.